регулирате мърдането според като уместите това. Да, регулира нивото. Да. Това са скачени Може ли съдове. пак да направя клипче? Ето сега. Да не вземе да прилее. Няма страшно. Закона на скачените съдове. Айде, стига, бе, колко е готино. Направо ми се прииска и аз да правя такива експерименти. Не знам дали ще има следващ резонанс. Той не знам дали ще хване от другия. Все пак те периодично се появяват по дължината. И сега в обратна посока ще го пуснем. Това, както професор Ибрашев каза,